разстоянието между Велико Търново и Шумен не е много голямо, но не се изминава често, особено като и да речи за изобразително изкуство. Защо е така? Затова пък остава запомнящо се, надявам се. Днес имаме едно ударно присъствие, би казал. Откриваме едновременно две изложби, които кореспондират помежду си и в същото време са много разнолики и като заложен стандарт и най-вече като визуален ефект. Едната е профилирана студентска изложба с учебни задачи, проследяващи творческия процес за създаването на едно произведение от креативната му част, през различните медиални параметри до самата реализация в фоайето на Шуменския университет, на педагогическия факултет. Представя всичките специалности, които са заложени в структурата на нашия факултет. Другата, пред която територия в момента стоим, е един мой личен кураторски проект, който, бих казал, е поле, творческо пространство, на което си дават среща преподавател и студент, но не в качеството си на обучава си и обучаван, а равноправни творци. Такова, каквото всъщност е общуването в изкуството винаги, без значение на реакцията. Точно това ще след малко да акцентирам, че на тези територии се игнорира по някакъв начин временната роля на студента и съответно на преподавателя. Те остават колеги за цял живот. Може би и затова тази втора експозиция е доста по-агресивна към традиционния вкус, доста по-модернистична или постмодернистична, доста по-агресивна и към формата и към очакването на зрителя. Да, именно в унисон с постмодернистична модернистичните тенденции, както и вие споменахте, е допустимо и не само, че е допустимо, е желано свободно смесване на идеи, на обекти, на концепции и тяхната кореспонденция, също така и материали пластични, визуални, видео, което за съжаление не успяхме да реализираме тук. Тя е преди всичко, ако мога с една дума да я охарактеризирам, това е една емоционална изложба. Тя е инспирирана от любовта, от темата за любовта и виното, които са вечните теми, изследвани в творчеството на всеки един автор. А в големите формати ли стоят най-добре и любовта и виното? Защото прави впечатление, че често авторите, включени в изложбата, избират по-големи от конвенционалните формати. Ами не, ние имахме в статута, разбира се, заложени определени формати, никой не е излязъл от изискванията, но темата съдържа много силна вътрешна енергия, много силна вътрешна мощ, която според мен, като автор разсъждам, разбира се, не би могло да се реализира в кавалентни, в малки форми. Така че не случайно самата тема провокира избора на формата, според мен. Но преди малко иска да кажа, че в тази хедонистична смес между любовта и виното, винаги се създава един сугестиран от нас мост между твореца и между реципиента, т.е. между зрителя. Двамата са равноправни в емоционалното изживяване на картината. Така че в един момент зрителя също се явява творец, досъзидател или как да го кажа. Има една много хубава мисъл на Стивенсън. Любовта и виното са като пясъчен часовник. Тоест изпразват мозъка, но пълнят сърцето. И двете могат да те убият, но могат и да те възкресят. И понеже тази изложба до някъде не завръща към стиха на Кирил Христов, жени и вино, вино и жени, а пък и деня, в който откривате празничен 8 март, това носи ли допълнителна семантика? О, да, разбира се, празника съвсем имплицитно фигурира в етимологията на думата Арт Розалиада, така се казва изложбата. Ако мога да я декодирам, розалиите са древните тракийски празници, дионисиеви празници, посветени на виното. Само че с малко ироничен привкус, разбира се, в ироничен аспект вмъкнахме и думата Олимпиада, т.е. Розалиада е двукомпонентна от Розали и Олимпиада, защото българина, така или иначе, дори и на маста той пие на олимпийския принцип. Кой е по-пълнай, както и в изкуството. Всеки се стреми да е най-най-най. И арт, разбира се, защото това е арт-форум. Има ли го обаче и момента на съизмерването в изкуството, където пък всички иерархии са времени и несъществени, където всъщност няма победители и победени, но като че ли това май все пак до някъде съществува всичките колективни формати, в които авторството е изподелено и множествено? Мисля, че вие ще го споделите. Изкуството е може би единствената социална дейност, която размива границите и отнема иерархическата структура на обществото. Пред изкуството всички сме равни. Както и пред смъртта, само че при изкуството по-често и при живе. Живота и смъртта са естественото начало и край на живота и живота и изкуство. Тази изложба доказва, че Търново е един от центровете на визуалните изкуства. Поставихте ли си го и за цел, когато организирахте гостуването и в други градове? О, да, разбира се. Шумен също е един от центровете. Връщате добрите живот. Думи. Това не е чист комплимент, разбира се. Познавам много автори и мои колеги, които страхотно ценя. От Шумен, но аз не бих се спирал на регионално деление. И Търново, и Шумен, и София са българските центрове на изкуството. Не искам да омаловажавам, разбира се, малките
селища, но в големите така или иначе художествения живот кипи с много по-голяма скорост и с много повече живителни сили. И в този аспект искахме да прехвърлим част от, може би постфактум малко, месеца на любовта и виното мира, но то така или иначе продължава като една червена линия през цялото творчество на художниците, да донесем тази тънка червена линия, да развиеме това кълбенце червено до Шумен. И понеже достигнахме до въпроса за центровете, за отношението между център и периферия, как мислите, глобалния полицентричен модел, в който живеем и политически, икономически и социално, дали се случва и в изкуството, и особено в изобразителните изкуства? Винаги се е случвало, винаги има цикличност, винаги по някакъв начин център е омаловажавал периферията и съответно на ниво периферия винаги съществува някакви скрити комплекси, но особено в днешния глобализиран свят художника, както и човека по принцип е гражданин на света, той е космополит. Мисля, че няма ограничения. Физическите граници вече и между различните държави и жанрови аспекти дори са толкова размити, че не можеш нещо да го ограничиш просто така и да го определиш най-вече. И спомням си, Оскар Уайлд казваше, да определиш значи да ограничиш. Не бих искал да правя такива ограничения. Мисля, че, а дори и да ги има, трябва да ги игнорираме. Кърт Вонегът пък беше казал, че в името на добрия вкус, добрия тон трябва да се жертва. Настоящата ваша изложба, акцентирайки фигурата на пениса на презерватива, май също иска да го направи. Ами това са вечните символи и фалическите символи са част от семантиката, която охарактеризира даден вид дейност, в случая любовта. Само че освен фалическите има и знакови, битови, несъществени уж предмети, като бутилката. Но на пръв поглед са несъществени, напротив, те са част от тази хедонистична смес, която прави визуалната характеристика на празника. А и бутилката може да бъде тълкована като отробата, защото вместо в себе си най-ценното. Много точно попадение, благодаря. Ще си го запиша в концепцията за следващата година. Благодаря ви.